Давайте предложения за песни да правя реакции. Да правя реакции, рейш. Едвин Еди е излезнал с някаква нова песен. Едвин Еди and Sally Oka. Три, две, едно, клапа. Здравейте на всички, добре дошли отново в хип-хоп фолк реактора. Може би ще е и мобилния поп-фолк или хип-хоп или поп реактор, както дойде. А може би и... Каква е котка там? А може би и влогърския хип-хоп или поп-фолк или поп-реактор. А обратно към студиото. Така, сега. Имах една доста дълга пауза, ама нищо, няма значение, без това никой не ме гледа. Както и да е. Днес ще реагираме на новата песен на Джена и Джордан, която се казва, сега ще ви кажа как се казва, защото тук си имам малко помощ от телефона, понеже съм малко кьорав и компютърът ми е малко надалече. Та, сега. Днес ще реагираме на песента на Джордан и Джена, по-скоро на Джена и Джордан, която се казва По-полека. Така, сега както казах, имам лека помощ тук от телефона, който не ме слуша много, но както и да е. Така, сега да видим първо кой е работил по песента. Музиката е на Стамен Стаменов, аранжиментът е на Диана Сенов. Поздрави, Дидо! Текстът е на Герго Милов, режисьор Торекс, сценарист Торекс, оператор Радослав Гочев. Аз по принцип и двамата артисти си харесвам по-отделно, а сега като имат и обща песен, ще ми е доста така яко. Аз даже не знам как да се изразя, защото пак ви казвам, тия изпълнители ги знам от доста дълго време и сами даже да не кажа Джена или смърт в някои случаи, това си е религия, пък за Джордан там да не говорим последните му песни какви хитачки са. Та! Джена и Джордан, по-полека. Колко те желая, искаш ме, но не става. Това нещо от сега ви казвам, ще гърми по дискотеки, по клубове, навсякъде и по домашни партита, направо си е. Още от тук го усещам, че ще е някакъв тотален хит, значи тази мелодия ле-ле-ле-ле-ле. Боже мой, каква жена, бейби, просто си върха. Направена си ти само за любов. Слушай малко не така, тук отново преигра. Не знам дали за мен си готов. Стига пригравах, айде по-полека. Да не останеш само с смерак. Стига пригравах, айде по-полека. Почивай малко и се пробвай пак. Колко те желая, само аз си знам. И какво ти мисля, чак ме хваща срам. Давай да те видя, колко ти се иска. Едно е да приказваш, друго да ти стиска. Между другото, част от този припев, началото малко ми приличаше на песента на Десислава и на Руслан. Мила му е, мили му. Може би тук ще вървят и някакви кадри от песента на Десислава и на Руслан, но както и да е. Продължаваме нататък. До момента песента е трепач. Направо ме разби, но ми нямам разбери. Не мисля вече
това нещо може да се върти и много по заведенията тип механи кръчма, защото тук има доста интересни такива прекуси, които са, нали, с синтезатора. И това ще, пак ви казвам, убиецата е за навсякъде хит. Чак ме хваща срам. Давай да те видя колко ти се иска. Едно е да приказваш, друго да ти стиска. Болка в гърба има. Без реклами, ако може. Аз забележки по песента нямам абсолютно никакви. Направо става безмолвен, между другото. Така, аз даже забравих с какво почвам да коментирам. Значи, започвам да коментирам музиката. Музиката е доста разнообразна, ако мога така да се изразя. В смисъл, че си има, встъпителната част е доста добра, бита е много добър, прекусите са много добри, въобще абсолютно никакви забележки от към музиката. Поздравления за хората, които са работили по музиката. Диански, много добра работа. Текстът също е доста така лиричен, по-скоро в стил Джена, не толкова в Джордан. Но все пак и Джордан, нали, трябва да започне да пее нещо по-сериозно, така, не само къв самяк, малката беля и така нататък. Малко за любов все пак. Стига толкова с, ще да кажа, една глупост, ама няма значение. Видеото за Торекса пак нямам абсолютно никакви забележки, снимаме на няколко локации, много хубав клип, много ми харесва. Така, както казах, музика, текст и видео, топ. Песента е, ще използвам една чуждица, бенгер от всякъде. Да продължаваме към гласуването. Мисля вече да е по 10-балната система. На музиката я давам 10 точки. На текстът също му давам 10 точки, понеже пак казвам, постарали са се текстописците. И за видеото също 10 точки. Между другото, много изненадан останах, че има такава песен въобще. Като цяло аз много не следя какво става по социалните мрежи, дали някой ще пуска някоя нова песен или не. То даже за мен е така по-добре, понеже го има и елемента и на изненадата и тази песен даже и не съм я слушал, просто видях, че излезна преди няколко часа. Общо взето за тази песен е това. Ще видим, нали, ще има нови видеа и така нататък. Да се надяваме, че ще има. Все пак аз ги правя, да кажем, 90% за себе си, просто да чуят самата песен, да я чуя на спокойствие, да я чуя, понеже в момента имах урок, да се я чуя за себе си, да видя клипа, да я се насладя. Общо взето това. Това беше всичко от мен за днес. Вие бяхте с Pop Folk реакторът. И както видяхте, ще има и някакви други реактори. Няма да ви казвам да се абонирате, да харесвате, да шервате и така нататък, защото това е абсолютно безмислено. На вас, ако ви хареса, на вас, ако ви се коментира, давайте предложения за песни да правя реакции. Да правя реакции, реш. Да правя реакции на някои песни. Споделете на вас на коя песен ще ви е интересно да направя реакция. Ако искате, се абонирайте. Няма да ви карам на сила, все пак е безплатно. И общо ето това е. Ще се видим скоро. Чао!